Какво правиш ти тук, Мило? Какво правиш тук? Кажи какво правиш, де? Къде си дошъл? Къде съм дошъл? Ти къде си дошъл? Да хващам риба. Сега ще снимаш как ще извадя рибата. Хайде, изваждай. Чакай само да я изложа. Говори нещо, де? Ти нищо не говориш. Обърни се да снимам. Ма гледам перото, ето кълве ми. Това е смешно. Само тебе не да се снимаш. Що? Какво ми има? Много смешно. Оп, кълве, стой сега бе. Чакай да гледам като вадиш точно. Ето, вадя рибата. Вадя рибата. Ето я. Каква малка. Мило, вижда се как подскача. Костурче. Поне да беше хванал нещо голямо. Я? Само бебенца малки. Ние ги пускаме тия. Сега ще снимаш как ги пускаме. Добре, хайде, ще снимам как го пускаш. Хайде, ето. Виждаш ли? Хоп! Цомп! Пуснаме го. Ние не се занимаваме с малки. Само големи парчета хващаме. Малки костурчета не. Изчезва тук. Спирай вече, айде. Чакай да се снимай така при теб. Вър се скри. Той аз съм на риба, Мило, не само ти си на риба. Нека и аз да се снимам. Здравейте, ние сме на риба. Мило, бягай от тук. Бягай, виж, че закачвам червей. Малекъв нервак! Чухте ли го? Снимах го, къв е нервак. Снимах го. Доказателство. Нервакис. Искам да снимам. Абе, не мога да рисна. Гледай си въдицата, кълвети, бре. Абе, не ми кълве, бе. Гледай, потапя ти перото направо. Що лъжиш? Исках да хвана един самолет. Само бебета днеска. Исках да хвана един самолет, обаче няма. Я изключи и включи на самолет да хванеш. Добре, айде. За сега казваме чао. Като дойде самолета, ще пуснеме пак. Да, снимах и езерото ми. Много хубаво езеро. Има много риба. Ей, там отсреща са къпат едни мангали. Чай да ви ги покажа. Не, те са бели, май не са мангали. Не са ли мангали? Добре. Не, сигурно. Ей, там има един рибар с кола. И тук има един рибар, дето хваща само бебенца. И големи костури от време на време. Айде, стоп!